Аз съм заместник областен управител на област Шумен, господин Шариков. Вляво от мен е директора на Центъра за спешна медицинска помощ, уважаемия доктор Илиев. Към настоящия момент се радвам, че териториалните структури на държавната администрация, а също така Центъра за спешна медицинска помощ и МБАЛ Шумен, реагираха много бързо, много своевременно, а също така с очите си видях и организацията, която вие, организаторите на вчерашното и днешното мероприятие, бяхте създали по отношение своевременното превозване на пострадалите. Реалната ситуация към момента е следната. Пострадалите са 6 души и смятам да споделя следното. Разбира се, това, което ще споделя аз, а след това и доктор Илиев, е в резултат на това, което сме видели, както в шоковите зали, така и информацията, която получихме от зам. Управителя на МБАЛ Шумен, доктор Нетко Тодоров, така че информацията е актуална към настоящия момент. Пострадал е господин Иван Неделков Тодоров. Извинявайте, може ли само инициалите, защото не е много коректно към хората, могат да се обидат. Само инициалите и годините. Ами господин Тодоров от Горна Оряховица на 37 години. Същият е с контузна рана на главата, която е обработена вече и под въпрос е приемането му за оставане в болницата или не. Ще реши екипа допълнително, но най-вероятно няма да остане. Господин Цветанов, господин Цонев на 30 години, Красимир Цонев, също от Горна Оряховица, той е с счупена дясна подбедрица. Остава в МБАЛ Шумен. В момента екип от ортопедия работи. Господин Исмаил на 43 години, той е също с счупена лява подбедрица. Госпожа Йорданова на 23 години има счупена костица на ляво ходило и към настоящия момент същата ще бъде обработена и ще бъде освободена. Имало е съмнение за счупена опашна кост, но време показва, че е здрава. Господин Димитров на 53 години от Стара Загора, негови някакво, той е вече пред спешно приемно, обработено му е дясното коляно, ти имаше, по моя преценка, не много сериозна травма. И е имало още едно момиче, Десислава, от Шуме, която е била с някакви охлузвания, на нея е бита инжекция против тетанус и момичето си е заминало. Така че това, което окончателно споделяме, на това ще завърша. Пострадалите с 6 човека, като 2 твърдо остават в болницата. Това са господин Цонев от Горна Оряховица и господин Ростем Исмаил от Шумен. Доктор Илиев, ако някъде съм пропуснал нещо или вие желаете да споделите, малко по-високо, ако може. Първият сигнал, който е получен в РКС Шумен, е в 14.39 мъж, който е обяснил къде е станало происшествието и че има нужда от 2 санитарни автомобила в Велинейски, които са помощ, за които на момента са били изпратени. В 14.50 от Център 112 са поискали да изпратим още един екип и сме изпратили трети екип към момента на происшествието, към мястото на происшествието.
Трябва да отбележа, че всъщност медицинското осигуряване се осигурява. Фирмата е друга, не е от Центъра за спешна медицинска помощ и те са извозили 4 човека от пострадалите, докато от Центъра за спешна медицинска помощ е извозен един пострадал. Останалите линейки са се върнали, без не е имало хора, които да, на които да окажат медицинска помощ. Що се отнася до пострадалите лица, господин Шаренков каза какви са травмите и че със сигурност ще останат двама човека за лечение в ортопедия с тежки травми на подбедриците и с оперативно лечение. Под въпрос е един гражданин Ита, който е на 37 години и с травма на черепа, без фрактура, с обработена рана на главата. Другите, вероятно, ще бъдат пуснати в домовете си след оказване на необходимата помощ. Това мога да ви кажа. Добре. И аз да завърша. На всички, които оказаха съдействие, на всички институции и на всички, които бяха съпричастни, за да окажат помощ на пострадалите, изключително много благодаря. И в заключение искам да ви кажа следното. Аз бях свидетел на работата на всички екипи, включително и на организацията. Лично считам, че своевременно бяха взети адекватни мерки, адекватна намеса и искам да благодаря както на директора на Центъра за спешна медицинска помощ, така и на ръководството на МБАЛ-Шумен за своевременното отзоваване веднага след получаването на сигнала. И за всички, които ни гледат и ни слушат, искам да кажа, че по моя лична оценка нещата са под контрол и към настоящия момент място за притеснение няма. Пожелавам скорошно възстановяване на тези двама, които са много по-тежко пострадали. Но радостното е, че нямаме фатален случай. Някакво по-конкретно разяснение точно как се е случило инцидента, можете ли да ни дадете? Имате ли някаква яснота? Значи лично аз не мога да дам такава информация, тъй като по една случайност се появих в района точно в 14 часа и 45 минути. Подробности след като минат процесуално-следствените действия, които в момента се извършват на място на инцидента. Добре.